Вау, това е самолетът Demon Hunter. Толкова е готин. Всички са тук. Зои, Мира и дори Руми. Те са толкова красиви и смели. Колко яко. Дали са дошли тук от самолета? О, боже мой! И те кацнаха в новия си дом. Сега всеки има задача да украси своята част от къщата. Можете да го направите възможно най-ярко. Нека започнем с боядисването на външната част. Използвал си любимите си цветове, нали? Добра работа! А кой е това отзад? О, не може да бъде! Това е демон! Как се озова тук? Трябва да се отървем от него! Той е зад Руми! О, не! Косата на Руми! Мира, ти го отряза! Сега демонът не се страхува от теб! Той се изплъзва! Хвани го! Косата ми? Добре, знам как да го оправя. Върнах си прекрасната коса. Толкова е готино. Използвах плитката си за декорация. Сега украсявам останалата част от къщата си. Зои! Обичам да пея. Музиката е всичко за мен. Искам да украся моята част от къщата с музика. Колко красиво! Точно това исках. Яко! А сега да закачим тези огромни слушалки и лицето ми. Мира, твой ред! Нека помисля. Точно така. Имам готин ключодържател. Нека го закачим тук, но в по-голяма версия. Сега добавям още декор тук. Красиво. И моето лице, разбира се. Момичета, толкова съм развълнувана. Влизам вътре. Имам нужда от легло. Чудесно. И ето едно огледало. Толкова съм красива. Барбарон? Страхотно! Имам място за релакс, но какво още мога да добавя? Знам. Любимите ми оръжия. Нека ги закачим на стената и плакати. Оправям леглото си. Невероятно! Нощно шкафче и още декор. Красиво е! Нека добавим още декор на стените. Хубаво. И също така ми трябват растения. Капа е дупка. И слагам семе. Виж, дори не ти трябва вода. Сега имам дърво. Рафт за любимите ми неща. Красиво. Какво още мога да добавя? О, вярно. А това какво ще кажете? Хора, това е абсолютно невероятно! И вентилатор, разбира се. Няма достатъчно снимки. Да, отидем при Мира. Този демон е тук отново. Какво ти трябва? За какво мислиш? О, не, той ще развали стаята на Зои. Това е демонична котка. О, честно казано, малко ме е страх. Невъзможно! Това е любимият декор на Зои. Ето я и Зои. Тя е в шок. Откъде се появи котката? Това е демонът. Това са неговите шеги.
Но котката реши да не тормози никого. Просто си тръгна. Такъв добър домашен любимец. Не получих нищо, но имам красиви снимки. Нека ги изрежа и направя гирлянда. Колко красиво! Сега стаята ми е напълно готова. Има всичко, което обичам. Тази стая стана толкова уютна. Само погледни всички детайли. Такова сбъднато мечта. Знаеш ли какво? Гордея се със себе си. Тук ще има легло. Още рафтове. Вау! Хубаво е, но все още е малко празно. Така е. Ще има табла за леглото. Хубаво. Оправям леглото си. Добавям възглавници и играчки. След това украсявам го с вентилатор, слагам плакати и любимите ми неща на рафтовете. Сега всичко определено е готово. Стана толкова красиво. Наистина ми харесва и тази стая напълно ме отразява. Но знаеш ли какво? Толкова се изморих. Трябва да се преоблека в пижамата си. О, не мога да повярвам на очите си. Пак е демонът. Какъв мръсен трик си измислил този път. О, няма да успееш. Дори не си го помисляй. Не си губи времето. Чакай, какво правиш? Защо? Защо разваляш всичко? Сега плакатите. Съквартирантката ще види всичко. Къде отиваш? Не. Руми, виж! Няма да повярваш. Какво? Защо дървото гори? Какво се случи с всичко? Куклата ми. Невъзможно. Тя се ядоса. Демонът направи всичко това. Знаех си. Къде си? Ще ти дам урок. Кой ще го оправи? Ето го моето легло. Ще го оправя. Много възглавници, одеяло, нощно шкафче и малко декор. Вау, този гардероб е идеален за мен. Моите любими аксесуари, обувки и дрехи. Толкова е красиво. А сега, нека да послушаме малко музика. О, да, обожавам това. Мога да танцувам. Хора, танците са едно от любимите ми неща на света. И слушане на музика. Чакай, защо тази стена е празна? Това няма да стане. Нека я украсим с дискове. Вуаля! Това е много по-добре. И огледало с форма на сърце. Сега всичко определено е готово. Стана толкова готино. Стаята ми е буквално перфектна. Отразяваме напълно. А сега имам чудесно усещане, че е време за почивка. Какъв е този звук? Не разбирам. О, това е демон. Какво прави под леглото ми? Хвана го! Сега и той има своя собствена стая и ти я направи за него. Колко яко!
Мисля, че наистина му харесва. Момичета, вие сте толкова добри. Направихте толкова готина стая за Демон, въпреки че той е ваш враг. Но когато става въпрос за стаята, цялото зло е забравено. Това е страхотно! Обичам го! Благодаря ви, момичета! Играчки, постери, колко е готино и уютно! Знаете ли какво прилича на мен? Невероятно! О, това е малко горещо! Искам да спя в това легло! Страхотна работа, момичета! Момчета, не забравяйте да харесате това видео, оставете коментар отдолу и не забравяйте да се абонирате за нашия канал.